Bulgaria is a country with a rich history, great culture, a heritage of many civilizations and incredibly beautiful nature. It also makes an impression with its tax administration. The institution which administers the payment of taxes and social security contributions in Bulgaria is the National Revenue Agency. The National Revenue Agency was established with the support of the World Bank-financed Revenue Administration Reform Project. It met all its targets for user-friendliness twice as quickly as expected. This was one of the best practice revenue administration projects in the World Bank, and we're grateful to our Bulgarian counterparts for sharing their experience with other countries endeavoring to reform their revenue administrations. Националната агенция за приходите е създадена през 2006 година и за това кратко време успя да постигне значителни успехи. За пример, в последните 10 години НАП удвои събираемостта от 7,5 милиарда лева през 2006 година до над 15 милиарда лева през 2015 година. Успяваме да правим това, като насърчаваме доброволното спазване, вместо да опитваме да налагаме репресии и принуда спрямо нашите данъкоплатци. Вярваме, че ефективността на НАП се подобрява тогава, когато има повече доверие на обществото в приходната администрация. НАП е лидерът на електронното управление в Република България. Ние предлагаме богато портфолио от електронни услуги, които са достъпни чрез свободен достъп, персонален идентификационен код, издаван от НАП, както и квалифициран електронен подпис. Непрекъснато работим за внедряването на нови услуги по електронен път, както и за усъвършенстване на предлаганите, които могат да се ползват през интернет или през компютър, или чрез мобилен телефон. Те са изключително добре приети и имаме изградено доверие за ползването от гражданите и бизнеса. През последните 5 години 5 пъти повече физически лица подават своите годишни данъчни декларации по електронен път. Бизнесът също много активно използва електронните ни услуги. За последната година близо 100% от всички декларации по ДДС и уведомленията за сключени и прекратени трудови договори се подават по електронен път. Така ние правим данъчно обслужване на граждани и бизнес не само лесно, достъпно, модерно, но и интерактивно при комуникацията между НАП и клиентите ни. Besides providing services to the public in support to tax compliance, the NRA has other functions directly related to the budget and the economy of the country. In Bulgaria, the rate of the corporate tax is 10%, one of the lowest in Europe, but actually the NRA's professional work is the guarantee for more revenues for the budget. The agency exercises extremely strict fiscal control. The declared taxable amount of intra-community acquisitions of companies importing goods with a high fiscal risk has increased by over 605 million in the last year alone. Partnership with various professional organizations and active cooperation with other countries worldwide contribute to the high level of professionalism in the administration. We're grateful to the Bulgarian colleagues for their views, for their ideas, for their experience in improving tax administrations that they share with the 46 member countries at IoT events. It is crucial for us to have the colleagues which are open and willing to share their results and achievements of good tax administration practice with other tax administrations in Europe. The National Revenue Agency of Bulgaria is one of our most important members, not only because the agency is one of the founding members of our organization, but also because of the agency's active and proactive participation in the work of our organization. We are celebrating our 20 years anniversary this year. IOTA could not survive so long without members such as the National Revenue Agency of Bulgaria. Национална агенция за приходите е организация, която предизвиква статуквото, приема предизвикателствата и е готова да поеме първенството по промени в държавната администрация. НАП е първата организация от публичния сектор, която прилага в държавната администрация иновативни подходи, като
компетентностен модел и управленски стандарти за менеджери и лидери. Иновативни подходи за измерване потенциала на служителите, управление на кариерата, като център за оценка, център за развитие, с собствени вътрешни оценители. НАП инвестира изключително много в управленския капацитет на своите ръководители и за първи път държавната администрация внедрява коучинг подхода като стил на лидерство и управление. Имаме изградена система от вътрешни треньори, които провеждат обучение за новоназначени ръководители и ръководители с опит. В НАП се прилага модел за кариерно развитие и кариерно консултиране. Резултатите, постигнати до момента, са впечатляващи. Имаме създадена организационна култура, в фокуса на която е поставен човека. Човека с неговия потенциал и с неговата уникалност. НАП се стреми към развитие на лидерството на всички нива в организацията и утвърждаване на коучинга като стил на управление и лидерство. The NRA aims to provide quality administrative services to its clients. The joint work of the agency with the public and the business is based on the principles of fair treatment and mutual respect, underpinning in the NRA Client Charter. Сред най-важните показатели за ефективността на всяка данъчна агенция са събраните приходи и параметъра приходи на един служител. За последните 10 години НАП буквално удвои параметъра приходи на един служител, а през миналата година постъпленията в българския бюджет, събрани от НАП, нараснаха с над 1 500 милиона лева. Това показва едно повишено доверие в данъкоплатците на България. Казвайки това, трябва да отбележа, че НАП парадоксално, но факт, е институцията, публичната организация в България, която има най-високо обществено доверие от всички организации, включително Народното събрание, съдебните власти, всички останали министерства и ведомства. The combination of professionalism, leadership and team motivation, the policy of cooperation with the public and the business, and the setting of high goals leads to the success of the overall policy of the NRA. In this way, high results are achieved. The public trust in the tax institution of Bulgaria and the agency's business strategy, corresponding to the globally changing economic and business environment, is implemented.